Аре бе. Ох, след този влог много лошо ми стана. О, здравейте хора! Тук е Нова ТВ. Сега нашия гост е Бойко Борисов. Добър ден, господин Борисов. Ще затворя вратата вместо вас. Има много слухове, че вие подкупвате хората, за да вотват за вас. Вярно ли е това? Да. Господин Борисов, отговорете ми. Да, бе, значи. Знаеш какво значи да? Какво? Много ясно, че ги подкупвам. Аз тук искам всеки да ги гласуват за мене. Даже ще му дам 5000 лева, за да гласуват за мен. Аз стига са. 5000 лева ми предлагате, за да гласувам за вас. Пада. Това са репортажите, че господин Борисов е навил всички да гласуват за него за пари. Това е репортажа. Господин Борисов, току-що се излъчихте. Вие сте един педал. Така ли? Ето това е за нас. Господин Борисов, имаме още малко въпроси. Дадете ми се гъзите и ще викна полицията. Добре, аре, давай. Има малко въпроси. Мислите ли, че вашето въздействие така вреди на държавата? По-нощо! Мислите ли, че вашето въздействие? И защо? И мислите ли, че когато карате хората да гласуват за вас, помислете, това добро ли ще е за държавата, защото когато вие командвате държавата, тя се разпада? Не, верно. Всички ме обичат. Всички те обичат. Я да свъна на телефон, някакъв рандом телефон да питам някой дали те обича. Окей, айде да. Така, на някакъв телефон анонимен. Чакайте да се обадя на телефона. Ало, добър ден, кой да е на телефона? Аз съм Любка Пенчева! Добър ден, госпожо. Ние се обаждаме от Нова ТВ. Искам да ви питаме нещо. Да, кажете. Мислите ли, че въздействието на Бойко Борисов ще унищожи държавата? Да! Той ми подкупи, за да гласувам за него. Дайте ми 100 000 лева, за да го таком. Но мен не интересуват парите. Но иначе той разваля държавата. Да, госпожо, имам още малко въпроси. Да, кажете, че съм заета. Искам да ви попитам, защо знаете ли причината защо Бойко Борисов дава пари на хората, за да гласуват за него? Не знам. Явно иска само да му дават пари, за да си изкара той повече пари и да може да си купува каквото поиска тая мърша. Да, и той сега е в Нова ТВ и не знам, той е мърша наистина. Обаче, аз си замислете, госпожо, защо този мъж дава пари на хората, за да гласуват за него? Той дава ли си самата сметка, че така ще унищожи държавата? Той прави много лоши решения и унищожава държавата така. Да, така е, съгласна съм с вас. Да, не знаем. Сега ще го изпитваме на още малко репортажи. Питай дали ме обича. Добре. Обичате ли Бойко Борисов? Не, той е един педерас! Майка му да има! Окей. Какви обиди бихте казали за него? Мамичка да знае, майка педерас, майка ти ще имаше, майка ти, защото е красива и мазна! Добре, престанете, госпожо, престанете. Много дразнещо. Не знам какво да ви кажа, госпожо, освен ще го махнем някакси. Няма да гласуваме по никакъв начин за него. Ще гласуваме за премиерите и президентите, които могат да правят добро за държавата. Имам ножи, сега ще заколям за тебе съм. Така че казвай последните си думи на тази жена. Няма да гласувам за вас, защото тук няма PvP, мършо. Госпожо, не го убивай! Ама той няма PvP, не ми дадеш кур! Госпожо, не дейте да обиждате много тук. Да, как да не го обиждате? Мамичката му да има!
В момента Бойко Борисов ме изнасилва. Тук ли си, бе? Госпожо, върнахме се. Той ме направи на малък режим, който много ме раздразни. Какво друго бихте казали за Бойко Борисов? Той е педерас, майка му да е бал. Парите от него запазихте ли? Да, запазих ги, ама да му има мамата. Ще си купа АТВ, ще ходим в гората към Мексико. И беше много здрав коментар. И защо ще ходите към Мексико? Защото братвам държа! Не мразя държавата, ама мразя хубавшите преебани, които командват. Ей, кажи на тази жена, че ако не съм аз тия пари, кажи така. Кажи на тази жена така, че ако не съм аз тия пари, тя няма да ги има. Късто е бършо преебан, аз си купих АТВ, направих 5 ми с нафта, отивам към Мексико да си го чукаш в кура. Господи, това беше много прекалено стриктно към това. Бихте ли казали нещо друго за него? Ауфидерзейн, мамичката ти! Окей, това не беше друго, не беше добро. Така, Бойко Борисов, чухте колко ви мразят хората. Какъв е вашия нов коментар? Ето този. Ще ебете ли хората, за да глотват за вас? Да. Оле, вие чухте най-скапания преебан репортаж с Бойко Борисов. Той е мърша преебана и яде курове безкрайно. Всичко го съжаляваме, ама е мърша. Какво се прави? Той е мърша. Е психично болен с психични отклонения. Само чука жените, за да плотват за него. Проститутки, курви. Особено циганите най-добре се връзват на него. Не! Бойко Борисов, какво да направим с вас? Да ме заколим или да ме обесим? Или не, да ме прокудим от Нонграта? Ако ще кажеш, аз тебе да те заколям. Няма пи. Ай да има, аз ще се направя на творчески. Сега какво избирате? Да ме обесим, да ме настреляме с снайпер без да забележите? Или пък да ме прокудим от тук с Нонграта? Чакай, сега ще ви кажа какво искам. Окей. Така, искам да ви кажа, че и да ви убия, вашите ми ще си останат във вас. Така че, също искам да ви кажа нещо друго. Че... Ще напуснете държавата с Нонграта? Какво? Ще напуснете държавата с Нонграта? Да. Есуе, махай се, мършо, Или пък може би ти ще напуснеш. Мършо, ще прокудя, махай се. Може би ти ще напуснеш, не аз. Ела ми тук. Ела ми тук. Ела. Да не си посмял. Бойко Борисов, премиер. Аз съм малко хелп, а вие ме убивате. Ако ме убиете, аз снимам с камерата. А убиете ли ме, ще напуснете, ще ви бъгнат от държавата с Нонграта. Айде, махайте са. Окей, хора, приключваме с клипа. Ако искате да участвате в нашите видеа, моят скайп е niki.iliev30, не знам на Светли скайпа, ама няма и Светли ще звъните на мене. Ако ви харесало видеото, ни харесайте, се абонирайте за нас и харесайте видеото. Айде, това е всичко у нас, махайте се. И не гласувайте за Бойко Борисов, той е кучка. Мой скайп е Светли 033. А човек сега как да спра? Какво викаш?